pergunte. A técnica. Давай напред, давай напред. Убил. Аз го взех, там беше Мартин май. Четирима мъртви виждам, пети не виждам. Паза, паза, я виж колко става, да. Колко? Мерси. Те се раждат след минута и 20, демек трябва да държиме 30 секунди. Пятьдесят две май. Да, за стоп е средното. А, ти мога да оставиш и да си продължи дремето. Свърши ли? Край! Да, най-накрая. Почнем да играем нещо стратегическия с фаза диагоналите. Да, иначе мрем като куча. Просто трябва да се помагаме. И да има покриме там, покрива на вана. Е, ма това е преди да я заложат. Два силно много време. Това има смисъл, защото и ние не ги не ходим на там да активираме и те не могат да дойдат там да пуснат и така може да. Дай кажем и трябва, да ще ги пуснем малко. Ще взе таймера? Ами, аз ще продам, ще там се регистрира.
Прихвам Янко. Вземете нещата. Много рано, бе. От 4 часа. Аз съм слик, пушка, тези почва да ги обвивам човече. Добре, бе, сработихме се накрая. А между другото, ето как ми е покрита устата, наистина, е тук отдолу ми се изпотя, да. А принципно само отгоре ми се изпотя. А това сега ли още не? Ми да, но да. Но не знам. Това зимата много рано се стъмва и хората си ходят, иначе грама и до 6. То по шума ще свикнеш кога настреля. Да, но не, но рано. Да не приключихме, бе? Правим снимка или си какво има направо? Аз коремата изплях. Напал ми скъса черната. Айде да се бе, бе. Айде по една снимка да... Айде. Дидо. Ма ти може ли тази съм... Така сме в сянка всичките, включително и ти. Айде се бе, айде да се бе. Thank you.
Мира, чакай, че не съм се съкрил.